Айде сега, как производителите ще ви обяснят защо дават тези награди. Владо има думата. И какви са те, кои модели са, представете си там нещата. Golden Mask е това? Golden Mask. Не, фирмата не е Golden Mask. Да. Фирмата е друга. Няма значение, Golden Mask. Детектори са Golden Mask. 3 детектора, като 2 от тях са с по 2 антени. Трета награда почваме. Това е Golden Mask 1+, 18 кГц, фиксиран гун баланс, 2 антени. Едната е 7 инча, която в момента е монтирана. Другата е 10,5 инча. Втора награда, това е Golden Mask 3. Това е с... не, 3. Тройка. С 32 см антена. И първа награда, това е 3+, който е с 10,5 инча антена и 12,5 на 15 инча. Отделно има 3 талона, които са 3 от вас ще спечелят 50% намаление на детектори Golden Mask до нова година. Като това е поименно. В смисъл, че не може наградата да се предостави на друг човек. Значи, който е изтеглил наградата, само той може да я ползва. Говорим за намаление. За това, който изтегли тая награда, на ваучера отзад ще му запише името и отделно името ще му го запиша тук, за да мога да го дам на Влади, да се знае, че той е... Отделно, хората, които спечелят тези машини, получават гаранционни карти, като на гаранционната карта, защото не мога да дам фактура, на гаранционната карта ще пише, че е спечелен на този събор, за да евентуално, ако някой реши да ви поиска документ, да се види, че е награда. Всички машини имат серийни номера, така че ако искате да ги регистрирате, това може да се случи. Това е от мене. Така, сега думата...